Псалом 76. Познат е Бог в Юда, в Израел е велико името му, в Салим е скинията му и обиталището му е в Сион. Там той струши лъскавите стрели на лъка, щита и меча и битката. Светъл се явяваш по-величествен от хълмите с користите. Сърцата ти бяха обрани, заспаха във вечния си сън, и никой от яките мъже не можа да вдигне ръце. От твоето мъмрене, Боже Яковов, паднаха в дълбок сън и колесници и коне. Ти, сам ти, си страшен. И кой може да устои пред лицето ти, когато се разгневиш? Направил си да се чуя от небето присъда. Земята се обоя и утихна, когато Бог стана да съди, за да спаси всичките кротки на земята. Наистина човешката ярост ще се обърне в хвала на тебе. Остатъка от яростта ще окрутиш. Обричайте се и изпълнявайте оброците си на Господа, вашия Бог. Всички, които са около Него, нека принасят дарове на достопочитаемия. Той снишава гордостта на князете, страшени за земните царе.